Здравейте, приятели! Как можеш да научиш детето си да бъде нерешително? Как да възпитаме децата си да не могат да вземат решение и да е много трудно да ги накараш да направят нещо? Един от най-добрите начини за това е постоянно да им давате различни опции, когато трябва да избират. Когато им казвате, все едно, искаш ли да отидеш на училище, и детето, айде, не с училището ми да речем, искаш ли да ядеш нещо си, което вие много искате то да яде, но то някакси не се решава. И като го подканите веднъж, като го подканите втори път, трети път, колкото повече го подканяте детето, толкова повече го възпитавате, че то винаги може да си промени мнението в последния момент. И няма, неговото решение няма никакво последствие в живота. И да ви кажа, това не го учи на добри неща. Един филм, пример за това нещо, е Мистер Nobody, мисля, че се казваше, с Джаред Лето. В този филм главният герой беше такъв, че не искаше да взима решение. Искаше, когато има 2-3 възможности, всичките възможности да ги преживее по някакъв начин. И не знам дали поради това или просто имаш някаква такава способност, че той всъщност връщаше времето назад до определено решение, което е взел. И примерно, един пример, трябва да си избере жена, той си избира едната, и след като избере, преживява живота с нея до някакъв момент, в който нещата се скофтят, тогава той връща времето назад и си избира другата жена. Пак си преживява си целия живот с нея. И така с всяко решение, което има да вземе. Всяко решение, той всъщност не взимаше решение, а искаше да вземе все едно, да направи, да не се прецака и да вземе най-доброто, ама не само най-доброто, ами всичките възможни най-добри неща. И да ви кажа, в крайна сметка, нали, той не беше щастлив от това нещо, въпреки че имаше все едно много голяма власт над живота и над хората, защото по някакъв начин той контролираше времето, контролираше съдбата, и в крайна сметка той не беше щастлив от това нещо. Ние е нужно да научим децата си да бъдат решителни, да взимат решения. Решенията са си решения. В крайна сметка, дори да има лошо последствие от решението, по-добре е да сме взели решение с лошо последствие, отколкото да не сме взели никакво решение. За да научим децата си да взимат решения, ние трябва да ги научим на това да има последствие от това, което те решават. Но не като последствие тип наказание, е така да им натирваме нещо в носа, ето видяли си сега като го сбърка как е, заради теб стана така, но просто да се усети последствието. Децата имат нужда да се учат на причина и следствие. И когато е взелото някакво решение, или когато дори да не е взето решение, но просто да се е случило дадено събитие, ние не трябва да ги предпазваме от лошите последствия от дадено събитие. Ние може да ги омекотиме, примерно, за да не са съвсем, как се казва, нали, не искаме децата ни да умрат, примерно, ще ги предпазим от смърт, но за всичко, което не води до смърт или до трайно осъкътяване, са неща, които децата трябва да се научат да ги преживяват тези неща. Трябва да научат, че има причина и следствие. И това става, когато бъдат оставени на последствията от техния избор или просто
на негативите на някакво събитие, което се е случило и не бива да ходим постоянно да ги защитаваме от това нещо. Един пример за това е синът ми, когато веднъж си купи сладолед, който в момента на отварянето нещо му се трепна ръката и всъщност сладоледа пада на земята. И той се ядоса, разсърди се, разплака се и поиска веднага да му купя нов сладолед. Обаче аз реших, че не би било полезно за него да му купувам нов сладолед. Той не беше скъп, някакъв ефтин сладолед беше, но не би било полезно за него да знае, че каквото и да се случи все едно, винаги ще бъде покрито, защото в живота не е така и много неща няма да бъдат покрити. Ще се случват лоши неща, поради което трябва да се научи детето да ги преживява тези лоши неща. И така, две неща, нали, от това видео, че детето трябва да се учи на причина и следствие, трябва да, като вземе решение, трябва да си поеме последствията от това решение, поради което ние, ако много искаме нещо да детето да направи, все пак трябва да сме склонни да му дадем възможността то да вземе решение, дори да не е съобразно с нашата идея, и да понесе последствията от това решение, за да се научи. Това е начинът, по който децата учат причина и следствие. Когато взимат решение и понасят последствията от тях. Ако когато са взели решение, винаги ние им да предоставим новата опция, пак да вземат решение, да се измъкнат от ситуацията, по този начин ние ги учиме, че решенията никога не са крайни. Никога няма, т.е. това не е решение. Това е просто винаги има опцията да избягаш или да излезеш от ситуацията, което в живота не е така. И ние ги учиме на грешно нещо. Така че едното е, когато взимат решенията да си носят последствията, а второто е, когато им се случи негативно събитие, пак да го преживеят и да си понесат последствията без някаква голяма драма или пък без да правят живота на хората около тях ад. Това е за взимането на решение. Учете децата си да взимат решение и да носят последствията от тях. Светът е изграден от неща, които закономерности, които имат причини и последствия. И нашите деца трябва да научат това. Това е едно от нещата, които ще учим в летния лагер начинател. Летния лагер начинател е свързан с предприемчивостта и ние искаме да заложим в децата тези основи на характера, които да ги научат да бъдат предприемчиви. Предприемчивият човек взима решение. Предприемчивият човек понася последствията на своите решения и понася негативите на събития, които се случват около него, без да го преживява като някой, как се казва, като някой принц, който е много разглезен, а просто понася си последствията и продължава напред. Това е една от главните неща, които един предприемчив човек трябва да научи. Аз съм Райчо Николов и това е каналът Начинател.